В следващите минути ще ви срещнем с един от носителите на приза «Ти си нашето бъдеще» на Българският лекарски съюз. Това е гастроентерологът доктор Бисима Султани, която включваме онлайн от работното им място. Здравейте! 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 Разкажете ни какво означава за вас тази награда? Очаквахте ли да я получите? Здравейте на всички! Надявам се да ме чувате добре. Чуваме ви чудесно! Така, общо взето за мен това беше изключителна изненада и огромна чест да бъда част от избраните млади лекари в тази категория. Откровено не беше очаквано и съм наистина много горда от това, че съм част от всички тези заслужили хора. Много е хубаво и посланието «Ти си нашето бъдеще». Това какво ви казва на вас и все пак това е една оценка за вашата работа и признание? Младите лекари са много амбициозни, много решителни, искащи да останат в България, да направят всичко за подобряването на здравната система, да се грижат за нашите пациенти. Наистина означава, че на тях им се вярва. Тоест, вече все повече се опитват да се така издигнат напред тези млади хора, които се борят за опазването на здравето на българина. Тук обаче разбивате едно твърдение, че младите остават в България лекари, а не заминават в чужбина, въпреки всичко, което виждаме с недостиг на кадри. Вие сте и позитивният пример останал в България. Да, включително и аз бях на път за чужбина преди няколко години. И честно казано, не бих казал, че съжалявам, че останах. Напротив, радвам се, че останах, защото това, което получих от образованието, от учителите ми, от всичко тук, прелено си струваше. И това да може човек да бъде полезен на собствения си народ, смятам безценно. Кои са най-големите предизвикателства, които сега срещате в работата си? Предизвикателствата са ежедневни във всяко направление, но това, което е по-скоро повод за обезпокоение, е така честотата на установяването на колоректален карцином, включително и сред млади хора. Това, че скринингите първа започва да се въвежда, трябва да е доста по-масово разпространен, за да може да не диагностицираме в толкова късен етап това социално значимо заболяване. Дайте по-човешко, какво ви насочи вас към медицината? Кога разбрахте, че искате да се занимавате с медицина и кога направихте завоя към гастроентерологията? Честно казано, аз съм израснала в семейство на лекари. Това неминуемо има някакво значение, въпреки че са ме разубеждавали да тръгна по този път. Но това, че ако трябва да съм честна, да ми зададат въпроса пак дали бих избрала също, да, пак бих го избрала. А защо точно тази специалност гастроентерология? Защото гастроентерологията е доста всеобхватна. Първо е развиваща се със скоростта на светлината във всяко ново направление. Човек може да реши дали иска да се занимава на по-късен етап вече с по-така тясна група заболявания, включително дали е инвазивно насочен, т.е. към инвазивната диагностика и лечение, или по-скоро към така клиничната дейност. Така че този избор, това поле от възможности, смятам, че е най-застъпано именно в тази специалност. И определено гастроентерологията в България на едно, бих казал, много добро, високо ниво. Точно това е следващия ни въпрос. На какво ниво е апаратурата, техниката? Знаете, разчитаме и на модерните микроскопи, изкуствен интелект все повече навлиза в медицината, за да помага. Абсолютно. Смятам, че България като цяло разполага с един добър набор от техника, но още по-добър набор от лекари, които да могат да интерпретират съответните образи, находки и да поставят адекватна диагноза, съответно и последващото лечение. Така че апаратурата е фундаментална част от работата ни, но без
добрата клинична практика, клиничната мисъл и така насоченост, нещата биха били неефективни. Кои са най-големите нужди за вас, младите лекари, и къде срещате най-големите дефицити в здравната ни система? Смятам, че всеки млад лекар би искал да се развива, да се квалифицира с допълнителни курсове, обучения, конгреси в всяко ново направление. Не говоря само за гастроентерологията. И такъв тип курсове са, бих казала, по-трудни за достъп за нас. Общо взето, би било добре, ако имаме допълнителни възможности за финансиране на такъв тип образователни ценности, които още повече ни квалифицират като кадри. Това, което е проблем вече свързан с здравната система, е ясно, че дефицита на кадри, от особено от към медицински сестри. Това е нещо, което ние без тях не можем. И се надявам, че в даден момент ще може да се промени. На финала да ни кажете трите правила, които вие спазвате и при работата си с пациенти и във вашата професия и работа. Да бъда човек на първо място преди всичко, да изразявам емпатия и да бъда честна. Много ви благодарим. Много ви благодарим за този разговор благодаря. И за това включване в нашия ефир. Важно е да чуваме все повече мнението на младите лекари, а и да имаме повече млади лекари в здравната ни система.